хора, какво прави в живота си? И това е скъпнешът ми бъде днес правя клип с да говорим на въпроси. Котката ми умря, къде спомняте не, и затова не съм правила клипове, но както и да е. Първият въпрос е какви са трите ти имена. Ще го повторя. Ето го листира, мислите, че нещо лъжа. Ето ги въпросите, приписах си ги. Какви са трите ти имена? Хора, трите имена ще ги повторя за 100 път Мирослава отново Иванова, така се казва. Да. На колко години си? Аз съм на 10 години. Откъде си? Аз съм от село Антон, от село съм. Както се казва училището, ти си Кирил Методи. Имаш ли гадже? Не, но харесвам едно момче и да. Какви животни имаш? Зайче, куче и биче, агенце. Готик ли си или не? Готик съм, но съм в училище. Харесваш ли Шейки Тоф? Сега ще разберем. Защото не съм я гледала, но ще видим. Значи, как YouTube, пак ще отворим един на номерите. Мога да видя YouTube, пост, Шейки ето на Тейлор Свифт. Не съм чувала. Харесва ми, да, що не много яка песен, тихме. Слушаме, мисля, че за втори път сега плотката на много нещо път си да. Харесваш ли ММС? Опитвала съм ги, да. Знам, впленяващи. Харесваш ли Джош Нелман? Ето го. Значи ловни идеи. Да чуем. Много тихо почва на семпл. Песен, хора, да си мислете, ще я знам, така продължаваме. Харесваш ли Хепи? И я написал, греш напишал Хипи. Но Хепи, да, харесвам го, сега ще пусна песента му. Аз мисля, аз пускам песните, защото може да не ти знаете. Хапи, като ми излезе, ето го. Слушайте. 1 час песента. Аз никой да съм. Аз ще Един моят вид на филм, така продължаваме. Харесваш ли Вита Бела? Мисля, че съм чула някъде това име. Видал, не помня друг. Но сега е Вита Бела. Вита Бела. Сега ще видим.
Вита Бела, ето и Хавана Вита Бела. Ще я превърта малко. Другото не е Вита Бела, ми е Вигъл, така се кръсли Вигъл, тук са написали. Вигъл, да видим. Къде Вигъл? Стига се, слушай. Много яка. Трябва да продължавам. Въпросът обичаш ли да си на училище? Ако не обича да на училище, не само обичам, доколкото е възможно, да. Добре, това е много папашки въпрос, дори си мисля ли да го чета слушате. Ще снимаш ли още клипа? Естествено, че снимам, дали в момента пред вас снимам още клипове. Добре, окей. Кои вулгари са ти любими? Кажи имената им, пусни част от техен клип. Тъкно си отворих YouTube, и вие трябваше ми кажете как ти да. Добре. YouTube. Секунда, защото ми става жално. YouTube. Секунда. Имате сейверата вълната, почваме с най-любимия. Влогър Мирела Лиявата или Мирелка. Ще пусна част от как си ме представиш. Да. Не съм го гледала. Отново съм клипна Бейби Мирелка. Да, това е нов фон. Да, бъде най-важно. Видите като Лапските ми бил дупка в магистрала. Лапските бил да види, че сметят няма проблем. Защото тъмното сметят не стана. Това е Мирелка, защото няма време. Иначе би се гледала. Продължаваме с Павел Колев. Да. Ще пусна това. Това е
Не, ти имам. Добре, не сега. Добре. Следващия е Флапабул. Флапабул ще ви пусна научи слапа японски. Днешният клип ще бъде с образователна тематика, защото човек не знае кога може да се отговори да се виздамте. Пак се чува нищо не виждам. Здравейте хора човешки, понеже имам голямо сърце, колко да голямо, един юмрук, те говорят премисно, разбирате, те реших да направя нещо добро и просветително. Виталий Швабов. Другите са Instant, вие го знаете, Милкорът, Стефи, Йоанна Алпинова, Ресиван, Дими Крас, Деница Христова, Хикенщикен не е толкова, Мирослава Самилова, Арглеус, тя е Лопър и Тамбелина, как се произнася, съжалявам. Имаше мой любим блогър, те са двама, ще има Павел Колев, Беби Мрялка, Деница Христов и Флапабул, съжалявам, и Милконев. Милконев, ти си на първо място човек, но той много ме кефиш и браво на теб. Защо не направиш влог с него, защото хора, аз не знам толкова известен влогър, че чак с голями личности, но както да е. И как се казват най-добрите приятели, Тихомир Димитров Гърмелиев, Тишо Мишо, Сяна Димитрова Гърмелиева, Сисириси, Поли Моли, Полина Антония Евтиминова Поли Моли, Лили Антония Евтиминова Лили Пили и Чичко Нина Димитрова от Гърция. Тя не говореше, защото хора, да, Гърция все пак. Това беше клипа, надявам да ви е харесал и бай-бай!